Now go to work, bitch. Здравейте всички, аз съм iTechBG и в днешното видео ще ви покажа как да се направите бутваща флашка с Windows 7 за преинсталация на вашата система. Най-лесният начин за създаване на бутваща флашка е с програмата Windows 7 USB DVD Download Tool. Тази програма ви позволява да се създадете изображение на флашка или на DVD диск. За целта първо трябва да си изтеглите Windows от някой сайт. В интернет е пълно с копия на Windows 7, така че това няма да ви показвам как става. След като сте си свалили дадена версия на Windows 7, избирате в самата програма 64 битова или 32 битова, в зависимост от RAM паметта на устройството, на което ще инсталирате. Ние ще направим 64 битова за клип. Това е максимално простият начин за бутваща флашка с тази програма. Първата стъпка избрахме файл. В следващата стъпка ни пита на какъв носител искаме да направим изображението. USB устройство или DVD диск. В нашия случай е USB устройство. След което вкарвате флашката и ще ви се покаже тук. Ето е моята флашка случай. После искаме Begin Copying и програмата си върши останалото. Сега ще форматира и ще запише файловете и когато стане на 100% сме готови. Това е най-лесният начин. Но това не ни трябва сега на нас. Ще го прекъснем, за да ви покажа и с Rufus как става номера. Така, затваряме тази програма. Да форматираме флашката на чисто. Така, сега е ред на Rufus. Ето тук избирате устройството. Най-добре винаги си оставяйте настройките на подразбиране. От тук избираме изображението на Windows, който сме изтеглили. Отново същия 64 битов. Както виждате, файловата система се промени. На етикет на тома пишете някакво име без значение. Натискате Start и сте готови. Това е максимално простен и лесен начин за създаване на бутваща флашка с Windows 7. В следващото видео ще ви покажа как да си преинсталирате компютърът или лаптопът благодарение на флашката, която сега създадох.